показва себе си и имат право на това. Всеки може да се радва както намери за добре. Франция действително беше убедителна на световното първенство като резултати. Не винаги като игра. Не коментирам ситуациите на финала, довели до два от головете, но така или иначе, като че ли спечелиха заслужено световната титла и за публиката би трябвало да бъде истинско удоволствие да присъства на тази церемония. Защото това нещо няма да се случва непрекъснато. Едва втората титла за Франция е тази. Футбол е спорт, в който трудно се завоюват трофеите и се случва веднъж на 4 години най-малко. Не е като плуването или борбата, когато всяка година има световно и европейско първенство.